Радвам се, че след една година пак сме тук всички, както и миналата на този ден. Виждам, че пак сме заедно от единия свят до другия свят, граждани и хора, с които сме приятели. Станахме приятели с някой на площада и ни събра чувството за това, че морала вече си отишъл. Че онзи, който беше там, дето е в зайчарника, в Банкя, прекрачи тогава всички граници заедно с бухалката му Гешев. Тогава се събрахме спонтанно и извървяхме пътя, докато изчистим едната част от държавата. До тук беше лесното. Сега предстои по-трудното, което трябва да направим в неделя. Да ги изхвърлим тотално и завинаги. И само така, заедно, само така ще успеем, както бяхме лятото. Десетки и стотици хиляди. И както тогава той бягаше с джипката, а други обикаляше селата да разследва кукушкарските истории. Тя ги е страх от нас и ги е страх, когато сме заедно. Президентът тогава ни обедини с лозунга «Мутри вън!» Да ги доизчистим в неделя!